извинявай, че те притеснявам, наистина не знам кой да звънна друг човек, пък... Човек, направо не знам наистина. Случва ли се нещо, кажи? Добре, човек, слушай. Работата е там, че... пак много се повярвам там. Стой там. Как е положението? Събраха ли са хора? Ей сега до 2 минути изкача на сцената. Да, ай. Светлините заслепят ме. Не чувам нищо, мислите ми потъмнят са. Не знам дали оцелвам изобщо някоя нота. Напукна всичко, днеска ще празнуваме живота. Затварям се в студио, дълго няма намерят. В твоя чест от база много къщи ще треперят. Сам с музиката ми така ги преживявам. Сигурно от живота в чужбина ми остана, де я знам. Никой не е казал, че живота ще е лесно. Избрах грешния завой, брат.
Работата ефтина и мирише все едно е стинки. Трите тома ми напомнят на албуми с снимки. Различни житейски етапи и еднакви майтапи. Явка да не си с обратна резба, никой не може да те затапи. Къде трябва да макъли ставам бахти с каперника. Ела в левки ще се види като рай перника. Ако някоя велика сила ни вдигне мерника, главите ни ще изхвърчат като в Пикасовата Герника. Наблюдавам хората и свикам бахти менталитета. Най-заспалия народ пък ще се отдавим в кафета. Не знам как успях да не се закача даже на тютюн. Не съм парцалев мъсъл заседнал стар български филм. Полицията е орган, ма е дроб като всички каранти. Имам повече фолуари от всички шевранти. И това ми дава надежда и ме зарежда, че сме малко по-различни, че сме от друга прежда. Споко, няма никакви вълци като в хайката. Усещаш ли как малко по малко мазниците остайката? Защото каймака е просто мазното на отайката. Понякога най-много помага едно е балсамо майката. С изплезени езици бягаме на някъде нататък. Трябва някой да умре да се сетим, че живота е кратък. И когато е най-гадно, се усмихни най-широко. Никой няма идея за какво е тука, тъй че споко.